Здравейте, бестито! Сега ще ви покажа подробно как се криши на моето лице и днеска ще ви покажа как си ми е лицето. Искам да ви покажа какво ми е сега. Имам пъпчици. Ето така. Имам пъпчици. И днес съм на коледно настроение. Виждам се по блузата. Сега трябва да си мия първо ръцете, защото кой знае какво съм пипала. То ясно да си пипам лицето, абе нищо. И първото нещо, което използвам е ето такъв лавандулов сапун. То е лилав и мирише просто уникално, прави кожата много хубава. И не я изсушава, като преди на другите сапуни, вече ще върнем на коя марка, обаче ако се сета, ще изпиша тук някъде, ако се сета. Сега ще го нанеса и ще върна. Разделям това и тук с кръгови движения. И той ми става като лилава маска ми. Става като лилава маска, така с кръгови движения нанася. Случи се малък казус, падна в мивката. Ето така. В истинския живот това е нещо като лилава пяна за лице и това просто подхранва кожата и мирише уникално. Просто много хубаво мирише. Сега ще върна при вас, като си го измия. Вече си измих лицето и с такава кърпа, който ми е специално за лице, си попивам водата на лицето. И вижте колко по-добре си стана. Пъпчите, вече някои пъпчици се махнаха, това е едва първата стъпка. Следващото нещо, което носим е Nivea кремче. За да не си мазнявам много лицето, понеже ще слагам и друго нещо, си слагам ето тук малко, тук и тук. И третото последно нещо е такова кремче на Derma, което ми прави кожата супер готина, мекичка и като филтър. И от него слагам изключително малко, понеже много добре действа. И се слагам мъничко, защото дори с много малко действа супер добре. Ето тук си слагам малко, тук и тук. Ми като нивета, обаче като по-малко количество. Ето така. И това беше от мен за сега. Чао, котенца! Чао!